Ето и новините в 8. Здравейте отново. Очаква се днес Бургаският окръжен съд да гледа делото за мярката за неотклонение на 37-годишният Михаил Станчев, обвинен в убийството на бизнесмена Коста Николов Слънчев Бряк. Държавното обвинение настоява за постоянен арест за извършителя на тежкото престъпление. От прокуратурата в Бургас съобщиха, че 37-годишният мъж е направил самопризнание, а мотивът за деянието е ревност. Михаил Станчев бе арестуван за стрелбата по Коста Николов в Маджурина. Той беше застрелян малко след 21 часа в събота в курортният ни комплекс Слънчев бряг. При стрелбата бе ранена и 22-годишната спътничка на Николов Симона. Момичето е от Велико Търново и е настанено в бургаската болница в кома с опасност за живота. Михаил Станчев бе задържан на границата с Турция при опит да напусне страната. Мъжът е имал интимни отношения с простреляното момиче. На Станчев са повдигнати обвинения за убийство и опит за убийство. Ако бъде признат за виновен, може да получи между 15 и 20 години лишаване от свобода до животен затвор или до животен затвор без правото на замяна. Апелативният специализиран съд ще решава днес и за отстраняването от длъжност на кмета на Младост Десислава Иванчева. На 31 май апелативният специализиран съд реши да даде 3 работни дни на кметицата на столичния район и заместникът Ибиляна Петрова, за да се запознаят с мотивите, с които прокуратурата поиска отстраняването им от длъжност. Те можеха да четат материалите по делото в секретното деловодство на специализираният наказателен съд, след като изнесоха и тези аргументи, че не са се запознали. Иванчева и Петрова поискаха магистратите да отложат решението дали да им бъдат прекратени правомощията. Специализираната прокуратура поиска отстраняването на Иванчева от длъжността кмет на район Младост, защото се оказа, че тя е подписвала заповеди, включително за назначаване и уволняване на заместник кметове от ареста. Имала това право, тъй като не е с прекратени правомощия, а в отпуск, който обаче е прекъснала за няколко дни. Самата Иванчева не видя проблем в действията си. На първа инстанция специализираният наказателен съд отстрани Иванчева от поста, но тя обжалва пред апелативните магистрати. Междувременно на 31 май столичният общински съвет назначи архитект Румен Русев за временно изпълняващ длъжността кмет на район Младост. Русев е заместник кметът, за когото Десислава Иванчева подписа от ареста заповед да бъде уволнен. Местният парламент обаче не признава документа за легитимен. И днес се продължава обезопасяването на района на пътният възел Даскалово до пътен възел Малобучино на автомагистрала Люлин от падащи камъни. От 10 до 18 часа движението в района ще се регулира и спира поетапно с оглед безопасността на водачите. Парламентарната комисия за отбрана ще разгледа два проекта за модернизация на техника на армията. Проектът на решение, върху който ще дебатират депутатите, за приемането на проекта на инвестиционен разход, придобиване на основна бойна техника за изграждането на батальонни бойни групи от състава на механизирана бригада и на актуализиран проект за инвестиционен разход, придобиване на нов тип боен самолет. Промяната е, че вече има изискване към кандидати да представят оферта за най-малко 8 самолета, което означава, че конкурсът може да бъде спечелен и с оферта за повече изтребители. Задължително изискване към фирмите е освен машините да осигурят и база за ремонт и поддръжка, както и обучение на пилотите и инженерите на самолетите у нас. Финансовата рамка за новите изтребители се запазва. 1,8 милиарда лева с ДДС, като предложението е машините да бъдат закупени разсрочено за 12 години. Задължително условие още фирмите да бъдат от натовски държави или поне държави членки на Европейския съюз. За 150-те БТР за пехотата условието към доставчика е те да се сглобяват в България. В случай, че предложената идея на кабинета за самолетите и бойните машини бъде приета, се очаква тя да влезе в пленарната зала до 2 седмици. От света израелският премиер Бенямин Нетаняху предупреди германският канцлер Ангела Меркел, че Иран може да пусне нова бежанска вълна към Европа. Действията на Техеран в Близкият изток са опасни, коментира Нетаняху в Берлин в понеделник. Той призова Германия да възприеме по-твърда линия спрямо Иран, който според него иска да унищожи 6 милиона евреи в Израел. Иран също така се стреми и към ядрени оръжия, за да осъществи геноцидните си намерения, каза Нетаняху на съвместна пресконференция с Меркел. Така той индиректно отговори на върховният ирански лидер Аятолах Али Хаменей, който в Твитър нарече Израел злокачествен раков тумор, който трябва да бъде отстранен и унищожен. Нетаняху е на 4-дневна европейска обиколка в опит да убеди европейските лидери да последват примера на администрацията на Доналд Тръмп в Съединените щати и да анулират ядреното споразумение с Иран.
След Германия той ще посети и Франция и Великобритания, които също са подписали споразумението наред още с Русия и Китай. Външните министри на Турция и Съединените щати Мевлют Чавушоглу и Майк Помпео договориха пътна карта за сирийският град Манбич след среща във Вашингтон. Агенция Reuters посочва, че много малко детайли са били публично разкрити след разговорите между двамата. Документът определя първите стъпки, които трябва да се предприемат за изтеглянето на сирийските кирски милиции от региона и споделеният надзор между турските и американски сили. Подробности как конкретно ще става това обаче не се дават. Турция смята, че пътната карта за Манбич е повратна точка в отношенията и с Съединените щати. Анкара разглежда кирските милиции и сили за защита на народа като терористична организация, свързана с Кирската работническа партия. Подкрепата на САЩ за свързаната с ПКК организация в Сирия е един от най-сериозните проблеми, предизвикващи разногласия между Анкара и Вашингтон. Междувременно стана ясно, че по време на срещата е била определена точната дата за доставката на американските изтребители F-35 и това е 21 юни. Картина на великият холандски майстор Ван Гог беше продадена за сумата от 7 милиона евро на търг в Париж. Това е първата творба на импресиониста, която се предлага на аукцион във френската столица от 20 години насам. Картината е пейзаж и озаглавена жени, кърпещи рибарски мрежи на дюните и се очакваше да достигне цена от около 3,5 милиона евро, но надмина всички тези очаквания. Купувачът на платното от Съединените американски щати предаде Reuters. Според експертите, пейзажът е бил продаден за колосалната сума, защото повечето творби на Ван Гог вече са изложени в музеи, едва 2-3 платна се пускат на пазара годишно. Жени, кърпещи рибарски мрежи на дюните, е нарисувана през 1882 година. Художникът е бил вдъхновен от пейзажа на природата край Хага. Преди търга в Париж, творбата е била и част от експонатите на музея Ван Гог в Амстердам. Другите ни новини са в 8.30. Останете сега и отново с Европа сутрин.